Здравейте, хора, тук се новият Camping Gaming Zone. Както виждате, днес сме в Hello Knight. И ще цъкаме малко Hello Knight. Тренето ръце, в който на 6 часа. Падам! Така, вече сме в играта. Играта се разказва за едно човече. Е това, което сме ние. Мисля, че за това съм разказал, не знам точно. За едно човече, който просто иска да отиде до града, но така и така не му се получава. Буквално знам за... Караме се с сестра си, за втория чафта. До там. Да, бакспейса. Ако някой иска да знае, тази игра съм играл прекалено много. Не прекалено много, бях играл преди... как много дали. Бях играл преди много години. И от тогава ми се играе. В смисъл, тази игра е хубава, не е някаква кофта игра. Ако изключим, че джамповете са... Не знам за монетите, не ме интересува грам. Мерси. Ай, чао. Па твоята кожа. Не успях да скоча. Явно тук пак ходим по някое време. Защото имаме нещо надолу, нещо такова. Което не е много... В смисъл, историята е объркана определено за мене. Така, тук някакъв дядка има. Бля, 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 бля. Да. Една пейчица. Мале, как ми се доспа. И се заминаваме по пътя. Ся. Аз ще преспидам, защото изобщо грам не ми се занимава. Ма знаете ли какво означава грам? Ще спидам първата чат. Тук ме линия транспорт, линията простоти. Оф, не. Сега един ще дойде. Но ние няма да гледаме него. Ще гледаме тук единия бос. Те са два боса, един мини бос. Нещо като оня, дето отдеве го убихме. Ето я. Ау! Лошо момче. Ударе. Не! Дай. Така. И това да опъваме боса.
Сега тук има един много голям бос. Гъга сте. От самото начало трябва да се гъга. Няма да го ганям. Сега ако не се лъжа, тук нямаше никой. Нали имаше? Нямаше. Тук нагоре. И тя вече не ни тръгнат тези бакуци. И да не да не ни ударят, защото иначе става лошо. Да. Това е... Това е въпросния бос. Еде. Чакай да се хил напълно. Туф. Ау, вярно. Туф, така. Айде, гъга. Още един път! И ще бъде гъга! Пак ще ударя. Бягай. Айде, гъга. Айде, замина си този бос. Бао. Падаме при него. Продължаваме да го бием. Опа. Сега идваме тука. Опа, идваме тука. Така. И сега се заминаваме от тука. Тая ръчка да го ударя, че магазин. Защото я забравям. И буквално това беше боса. Но умрях. Първият път като играх тази игра се нагъчках в него. Умрях. Втория път умишлено се нагъчках в него, защото няма просто как да се продължи тази игра. И 20-30 пъти само умирам. И така. Таун. Айде, мъртви. Да. Backspace. Ставай, момко, ставай. Мъртъв. Така, ставай. Добре, много добре се справим. Сега тук е тегаво. За малко. Така. Минута на това. Как пак два пъти подред мога да натетея? Един пумпа лут. Така, сега сме пълни босчето. Чакам. Гадулия! Това е такова. Четенките, какво толкова? Добре на тези планети. Арови статус. Добре, статаналякис. Паналякис. Тя тука скипинг. Може ли? Thank you. Да, знам. Целувки, милувки. Ай, чао. Не, благодаря, ай, чао. Thank you.
Така, сега. Ще отидем да сейвнем. Не, ще отидем да се вгледнем мапа. Само че, откъде ще бъде по-бързо? От тука. Изобщо не ми се занимава с никакви глупости, искам да се надсвърша работата бързо. Така, ти си тука, идваме. Между другото, ще си купувам вилка. Което вилка за... Майко! Вилка това е Лекса, втора ръка. Телепач. 80, не, 50 лева. Набор някакъв. Мисля, че е набор, да. Говорим съм с него, разбрали сме се. Ще направя влог от... То не е влог, то ще бъде ремонт на колелото. В такъв смисъл влог. Гледам един канал. Влог изглежда ще станалиша. И е бая интересен. Така, 150. Този 50, 120. Значи аз сега си бия към шика. Сядам на тази пейка. Дам так за нас. Идеално. Така, сега си бием към шика. Тук награда да се спейся по-бързо. Между другото. 22 минути превъртях тук това. Ну, да. Сега. Идваме тука. Така. Така. Идваме тука. Убиваме. Тук един Таналякис. Много добре се получава тук с това. С това колче. То не е колче, да? Аз ще не си стоя на мястото. И така хора, виждате малки лазерки. Това съм губил. Виждате малко лазерки в пълния живот, предполагам, защото вече не помня какво се е случило. И това е, защото аз вече имам даш. Минах там. Сега така е на втория клип. Ще бъде... Общо дето, този клип аз направих един клип, който е час и 10 минути, предполагам. Нещо е такова. Ще го разделя на 2 части. И така, може да отивате да гледате другия клип. Защото е наистина интересно. Да, знам, че гледамете и средата да валежа, ама код такова. И така хора, отидете да гледате другия клип, пръстете лайка, пръстете камбанката и ай чао, аз бях Gaming Zone.